Здравейте, казвам се Себда Димитрова и съм на гости в Киев по покана на нашите приятели по предстоящото откриване на новият им ресторант с българска и не само балканска кухня. Един модерен прочит. Днес ще ви покажа нашето традиционно ястие яйца по панагюрски. Тези черупки са ядливи, направени са от сухо мляко и лактоза. Това е мус от кисело мляко и сирене и по едно фуширано яйце. След това закриваме яйцето отново с този мус. Слагаме запръшка с червен пушен пипер и печен чесън, което е задължително за яйцата по панагюрски. Това е чипс от Макданос. Това е моята интерпретация на яйца по панагюрски. Един вкус, който може да опитате съвсем скоро в новият балкански ресторант.